Включваме се от Народна телевизия България. Новините днес в 5 няма да ги дадат, защото Николай е в болницата. И ще започнем с Народна телевизия. Благодаря, че гледахте и това беше. Кода за банката. Супер, чудесно. Значи кода за банката трябва на компютър в хакна. На компютъра. Така. Трябва да кода. Кода тук. О, ама аз съм кабинета на 24/7 News. Мария, Николай, Рачел, Прислона. Това силно работниците. Това ми е айтито на Николай. Къде? И пускам базата. Николай, 27 годишен, работи като репортер в 24/7 News, лидер на групата. В момента е болницата. Чекай малко, си снял пистолет. Знаете с този пистолет. Мога аз да го убия. Мога аз да ком... Чекай. Мога... Мога да го убия с пистолета. Каква чудесна идея ми даде то пак съм. Ето това. Ева тук. Николай, рамените за толкова време. Я пресни, кой си ти? Аз съм победения крадец, Джинджер. Да, бе! Ела съм бисмен. Изчакам. Айде да ела, да. Какво правиш, Тима? Равен поми. Не, чакай, не дай си пистолета да му крънеш. Не. Не! Крадец! Това не е хубаво изобщо. Трябва! Пистолет на крадеца. Какво е това? М17. Има 42 патрона. И сега ще се крия от тебе. Много странно. Какво е това? М17. Много странно. И края. Кой ще спечели? Никой не знае. Но дали е края за крадецът или за момичето, което уби 3 човек? Следва турския сериал Намери ме. Започваме.
участието на Амир Бахлио, Салам Маджио, Мехмед и Стефановата.